Здравейте, пичове! Аз съм Курчо и започнах работа като строителен индивид. Вижте как съм застроил тука всичко. Много е сигма. Ето как и вие можете да строите яки неща. Аз знам, че вие сте некви циганчета и не можете нищо да направите. Затова съм тук да ви помогна. Първо направете рамка от подцинкована квадратна стомана и я укрепете с винтове взети на заем от въщелеля. После сложете екологични дървени дъски и сте готови. Благодаря, че гледахте това видео. Довиждане!